из Варгурда имам книгу. Смаян. Смаян. Ага, те на преса дерега, че му сипиш малко и топла вода да се забърка. Те са караха, оти зима в нашата вода. Кара са много, ма не дам какво правя. Сма срам тая делца. Това са не един. Ага, изгорели го са. Изгорето я. А, ниде нямаше. Четири дечица ми умре, три имам живи.